Приказката, която днес ще прочетем, е от книжката «Приключенията на доктор Бо, страната отвъд мъглата». Някъде там, където е краят на Тихия океан, далече в небесата, е страната отвъд мъглата, земята на двойната дъга и ливадата с шарени цветя. Кристалчета сутрин по тревата събуждат се от росата. Слънцето в тях се оглежда и рошеви коси потрежда. Къщичка с бухало в гората, коминче пуши в небесата, обиколки три се върти и сняг покрива вълшебните гори. На печка стара супа ври, от кокоши крака и телешки уши. Шалче на куки се плете и смях писклив земята тресе. Вещица в казан се люлее и на пасящо магаре песен пее. Домашен любимец е отрано на крак. Това е Пешо, гущера влак. Той компания е за кафето и най-личен на сърцето. Пешо на кухнята е домакин, образован, възпитан господин. Място вълшебно е това. През 9 баири и 2 села. Пътечка с камъчета озарена, къщичка в долината приютена, камина, доктор и чай с липа. Историята започва сега. Ако приказката ви е харесала и искате да разберете как продължава историята на доктор Бо, моля последвайте ме и слушате по един лайк.